Ale Valo, videli kva je prognoza tebe? Ne, čakaj da pogledam, kvo se slučva, ja ne razpravi. Petak večer, 25 cm snjak. Лилаво, виждал ли си Лилаво? Метал Бул, знаеш какво? Да. Събота 30 до 50, неделя слабо и след това вторник. 10-20, сряда 30-50. От 30 до 50? Боаря? Да. Боаря си? Да. Абе, добре изглежда. Добре, добре, добре. Да. Окей, айде, утре 8 пред вас. Окей, добре, айде.
последния ден от пътешествието ни отидохме до Аграф. Един дълго чакан момент. Два дни след последния снеговалеж бяхме изумени да видим цялата планина в следи и бабуни. Буквално не можеше да намерим и едно спускане с запазен сняг, с изключение на много сериозни линии, за които знаехме, че няма да успеем да караме още с първото ни посещение. I have been searching all of my days, all of my days. Всяко спускане, което направихме, беше през разбит сняг, кора, лед и само малки джобове с запазен сняг. Карахме в 40 градусови ули, които се бяха превърнали в полето от бабуни. Късния следобед се качихме за едно последно спускане до селото. Потеглихме надолу през бабуни, кора, лед и разбит сняг. И в един момент, противно на всякаква логика, просто се отпуснах и започнах да се наслаждавам на всеки миг от това 2000 метрово спускане. Върха на Ламеш се издигаше над главите ни. Ледниците си нееха и се спускаха към нас. Гаргите кържаха наоколо. Самият факт, че карах на това магическо и грандиозно място, пропито с планински дух, беше движещо. Стигайки долу, обърнах глава към планината, от която се бяхме спуснали. Очите ми се насълзиха. Бях сбъднал мечтата си, за която чаках толкова години. Карах на Лаграф. И започнах да осъзнавам нещо. Няма значение дали си карал в най-дълбоката пудра, или си направил най-лудата линия, или най-големия скок. Щом едно спускане по бабуни, лед и кора може да ти даде подобна емоция. Чистата радост от това простичко действие, да правиш завой по огромната планина. Духът, който витая навсякъде около теб, да споделиш всичко това с приятел. Затова бяха всички тези хора тук. Затова всички бяха усмихнати. Затова бях и аз тук. Ските и сноуборда в френските алпи са начин на живот. И ние се докоснахме до него, макар и за малко. For I look around me and my eyes confound me and it's just too bright as the days keep turning into night. Висимо тази лифтичи, която е долу си няма приятел. То ние като сме цял зон тъпише и караме на тия места, ще разберем кога е свободния ден. И на нея е писта от екви епилирани францета. Иска косматия брадът. Уникално място. Ще се върнем. А, не бе.